Здравейте, приятели! И днес ще играем Майнкрафт. Тъй като не съм снимал клипове отдавна, скина ми го няма. Нещо ми се пъгна на телефона. И днес ще играем на Spleef. Както знаете, или сигурно не знаете, че обичам много Spleef. Spleef. И тъй като съм мераклия, добре, сега да си напиша паролата. Асасин. Самоубиец. Добре. Какво? Ужас. Тъгън. Трима. Ужас, бат. Бързо да чупим, бързо да чупим. Бързо да чупим, да чупим. Това се шпат. Се шпат. Се шпат. Се шпат. Шпана. Се падна. Той. И той. Хода бе пак. Хода. Иди падай. Супер. Той започна. Сега трябва да попиш. Добре, хубаво. Скочи. You died. Така. Сега ще ходим на пица, Spleef. Ай. Няма никой. Сериозно. Има никой. Spleef. Най-новата версия на Майнкрафт. Сигурно и брат ми ще играе. Така. Чакаме. Знаеш паролата да я си. Емералди. Я чакай. Поправят емералди. Айде, падай бе, момиче. Поправят емералдите. Hier der Innovativ. И какви са тия slow bombs?
actually died. Къде си? Къде си? Къде си? Центъра. Център. Къде? Аз не те виждам. Не те виждам. Там, където е с злато. Ами, Къде? Няма те. Я излез и пак влез в сервера. окей. Чакай, аз ще вляза, Как се влиза в игрите? Чакай сега. Сега ще покажа. Чакай ме. Къде си ти? Ти къде си? Аз съм в игра вече. Пицата ли? Пицата ли? Да, пица. Я да те видя. Аз съм Стив, само ти кажа. Виждам те! Ето те! Аз скача. Ето го яската, ето го яската. Дей. Ема там последния. Да, Да. играем заедно. Айде бързо. Който? Аз ще си щупя тука. First slow explosives. О, не. О, не. Peter, you can jump high, crowd. Ей. Чай, още динамити. Жалко. Сега си виждам двама тук. Ха! Един падна. Някак. Не, но един ще падне. Видимо форма ли? Аз още не съм излязла от играта. Че виждам един. А! Изръси! Изръси! Аз изчез. И къде си? Къде си аз? А, видях се къде влизаш. Ага. Отново. И аз идвам, аз съм до теб. Влизе, но почна. Сори, брат. Чай сега си напишем хъп. Хъп. Аз не Умря ли? мога на тая игра. Виж. По-добре на тортата да играеш. Хъп. Следващ. Аре, готов си. Сега идвай при торт. Не! А, да, там е. Давай, давай. Аз съм точно до тебе. Така. Ама се гледа. О, влизай. Ето те. Ти си пред мен. Сега ще ви направя всичките да си котушкате главите. По-добре бягай да не те оцелят, отколкото да ги чупиш. Разбра ли? Не трябва да паднеш. Аз вече чуп. Да ще ги сгънтиш. Чакай бе. Тук ли ме бе някой? Тук ли ме бе някой? Израз! Да, се кача. Старомодния начин. Аха, ти ли го чупна? По-добре внимавай да не те убият. Ти ли падна? Ама защо имам такава отвора? И аз така. И аз съм до тебе, не ме убивай. Сега той ще падне. Той ще падне. Сега ще падне. Пада. Айде бе, паре бе. Ай, чупи. Баде, Бъде, бързо, бъде. Умри.
трябва да чупиш сините. Гоня! Гоня, яска за тебе, май. Близо до тебе. Чуп. Моля. Я си внимавай! По-добре внимавай. Сега ще го заклеща. Падай! Падай, кокош струн! Гъдня! Ма тази Женка къде си? Падай, кокош струн! Къде е кокошия трун? Ой, на мен ни стана такова да ми се хвати. Ти ли го оцели? Или е той пак? Yes! То го изръсих на долното! Абе, и ти ли падна? Що го изръси обаче? Ти ли падна? Внимавай да не паднеш. Внимавай да не паднеш. Сега ще дойде някакъв при тебе. Чакай, трябва да бъде. Падай! Падай, бе! Падай, бе! Падай, бе! Падай, бе! Ау, yes! И аз идвам при тебе. Внимавай, Яска, бягай! Бягай! Аз сега ще го изръса. Той не знае, че съм за него. Бягай, Яси. И внимавай, моля. Паса! Човек, някакъв още седи на това. Ей, ти ще биеш, нали? Ти ще биеш, нали? Мен ме чупи, бе! Мен ме чупи! Мен ме чупкай! Мен ме чупкай, бе, тъпак! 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 Ей! Боти, гъци! Къде си? Умря ли? Не. Аз ще се върна и ще те сватам. Хъп. This is everything one else. Опа, включи се зарядното. What the heck има Ендерман? Крипърче. Това има крипърче. Аз съм зомби пигмен. Сега ще стрелнем TNT-то там, където не трябва. Там, където не трябва. Ей, къде бе? Чех се. Да го гръмнем оня. Дай ни макас. Ще го гръмна. О, Яска, виждам те, идвам при тебе. В твоята игра. О, при лопатката, това е най-якото. Това е най-якото. Да. Майче сме само трима, дано да е така. Не сме. Четирима. Трябва много да внимаваш, Яска. Сега само мене ме следвай. Ма не много близко. Започнахме! Яси, излезай на мене! Ела бързо! Яска! Да, наистина сме петима. Чай, сега ще го скоча, Аня. Анята пак ще си изръси. Без да искам. Еми не знаеш, че ще дойдеш, аз от отдавна го бях. Сега трябва да го разбием. Nice. And portal. Ти къде си? Ти къде си? Още ли си в играта? Че сега се гърмим.
What the heck, има някакъв вилиджер. Вилиджер на свобода, хора. Вилиджер на свобода. И аз съм там. Прасекс. Виж. Чакай, има ли някой до мен? Добре, няма. Не, че има. 7, 6. Я си по-добре бягай, като дойде. 3, 2, 1. Тръгнахме! Не. Ооо! Ти какво правиш? То падна. О, ес! Падна. Някакъв ме гони. Гони ме. И аз съм зад тебе. Спокойно, няма да чупя. И ти ли идваш на стотинката? Точно така. Бързо. Така никой не се не откри. По-скоро да ни намери. Сега ще чакаме. О, не, тя ще скочи при нас. Яска, дръпни се назад. Яси, тя не. Падай, бе! Паднах. Бро, бе, как го скочи? Яси. Давай, бързо. Тя се обърка, бързо, давай. Хора, това е Яско, дето го преследваме. Я се внимавай. Тя с какво те цели, бе? Откъде го има? Аз ще предпазвам. Мога. Оцелва ли те? По-добре внимавай да не те оцели. Това ще продължи много дълго. Аз ще я следвам оная сега. Да ти казвам. Тя идва точно пред тебе. Внимавай. Бягай, бързо, Яска. Браво, Яска, много добре оцеляваш. Гледаме Яското. Май ще дойде точно пред тебе. Така, браво, Яска! Браво, Яска! Сега ще дойде пак пред тебе. Сега ще пи няколко блокчета пред тебе. О, не, тя се предпазва. Сега ще отида при нея и ще ти казвам какво прави. Чупи блокчета още, за да не я настигнеш. Заобиколи от другата страна и такова. Леле, ако можеш да ти помогна, как щях да смотая. Ще седи на едно място. Аре, бързо! Яска, давай! Яска! Но не става. Приеми го, студинката не става. Нимай така да не паднеш. Отиди бързо при нея, за да хакнеш. Не бе, не да я хакнеш, а да я таковаш. Да я блокираш. Или на стотинката ще ходиш. Фак. Тя сега ще дойде. Приготви се, дръпни се назад. Тя поскочи на стотинката. И аз си трябва да я убиеш, тя никога няма да свърши.
Сериозно? Да. А, Я скочи. не сериозно. Да. Толкова ли беше тъпо? Аре, аз ходи към игра. Къде ще ходиш? Аз идвам точно при твоята игра. Стигна пак. И аз на лопатката толкова ми харесва. Леле, къде си? Някакъв до мен се появи. Леле, колко... Леле, пак предишната. Тук има много хора, бе. Пак предишната, дето я гонеше постоянно. Леле, колко дойдоха. Аз си гоня един Стив. Стивчо. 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 Внимавай обаче. Стивчо. Паре, Стивчо. Аз падна. Бати гадно. Къде си? Ти си долу и ги гледаш. Браво, бе, убили го они или? Каква нинджа от клипа? Да. Да. Момичето е точно над тебе. Джи. Тай нинджа ще убие Стив. Не. А къде е онова момиченцето? То умря. Защо? Целунах се. В Майнкрафт. По-бързо се убий. За да си изберем нова игра, по-хубаво. Това е някаква мечка, не е да... Нинджа. О, за малко да паднеш пъти. О, не се уби, докато те гони. Сега останахте сам. Само двама останахте, май. Онова момиче и ти остана отново. Тя е на горния етаж, ама няма как да се качиш. По-добре отиди на стотинката. О, не те видях. Гледай сега какво ще правя. Ти ли би? А, не, момичето си. Добре, ти къде си? Сериозно? И момичето пак дойде. И аз дойдох. Ти почна ли? Аре, убий се да е. Аз си игра на друга. Всичките са на тортата и аз отивам на тортата. Бараба. Сега ще гърмят TNT-то на разни. Гроз. Хора, гледайте сега как TNT-то падат в небето. Що са още при мен? Не! Ти умря ли? Ти умря ли? Пак ще ходиш ли? Ти отиваш на тортата. Пак на лопата. Пак оная.
Давай. То път ще внимавам много. И ще сме заедно. Добре. Аз ще запазя, няма да използвам опа. Ще се обсъдим. Аз трябва да внимавам. 2. Тръгнахме, вече аз тръгнах първо. Ти са се тлаяли. Ей, то циганин ще го... То циганин ме уби. Защо съм толкова нескопосан? После ще скачеш ли? Не можеш да го скочиш. Къде си сега на тегида? Няма, аз умрях. Ти при менюто, при другите хора ли си или при менюто? Или гледаш в играта? Гледам. Ти при кой си? Така само път реши да ще играе. Аз гледам момичето. Тя подскачка. Ей, момичка. Аз искам да кажа приятелство. Та, момичето сега ще цели момчето. Ама, подскачка. Аз съм за вкъщи. Умря ли? Гледайте сега хора, как идват TNT от небето, бат. What the heck, аз съм TNT. Да, TNT. Ти умря ли? Има някакъв като теб, само дето е червен. Да. Здравей, човече. Да ти TNT. Абе, ти къде си? И супер моха! И супер моха! И супер моха! И супер моха! Те са, пътейте го! Пътейте го! Пътейто! Довиждане, хора!